Mercedes GLK с Delphi CRD2 компютър. Ще го направим на онлайн апдейт, за да види объркан софтуер. Ето, отиваме от едно поколение на софтуера към много по-ново. Ето вече и самото наливане на софтуера онлайн. Ето я горе версията текущата. Той отива към 22.004 и след това към 51.73. Две версии по-нови ще качи. Ето сега е минало към втората версия и остават 5 минути до целия процес. Вече ще инсталира и третата. Най-новата за модела, която е достъпна. На 46% сме. 7. GL е като с новия софтуер. Вече без DPF, без EGR, без вихрови клапи, StageNet, Stage 1, Performance 2. На бенч го правим задължително. След като сме апдейтнали онлайн на най-новата версия моторния компютър.